тук сме на... Не сме на живо. Вие ни гледате на запис, но ние сме си на живо. Здравейте, уважаеми зрители и слушатели на подкаста Несериозно. Аз съм Волен Чилов и днес сме двама. С Волена. Апостолва, много ми е приятно да си тук. Да, е много приятно. Преди малко си говорихме, че само майките ни казват Воли, така че мисля, че може взаимно така да си казваме с теб. Да. Това е... Гледате, може би за първи път, когато... И може би единствен път, когато така двама даши с това име ще се съберат. И на мен не ми се случва за първи път, между другото. Това е прекрасно. Да. Много силно начало на разговора. Така е. За това и както и казах за и близнаци. Добре. На силно начало. Така. Първо, за причината, поради която те каня, е твоя албум. Честит албум Пандора. Много благодаря. Ето го него. Ето го него. Той краси моя кадър. Надявам се аз да не го загрузявам твърде много. Не го загрузяваш изобщо. Първо, как започна целият този креативен процес за създаването на този албум? Добре, това е интересен въпрос. Как започна креативният процес? Изпитвах нужда да творя и да го създам и откровенно казано, ако ти, не знам ти дали го изслуша целия. Изслушах го целия. Много съм радостна от този факт. Няма как един добър журналист трябва да си върши предварителната работа и подготовката. Да, ако слушателите са го слушали, надявам се да го чуят, ако не са, то е много личен. Много е така автобиографичен, ако трябва да бъда честна. И той беше за мен един начин някакси да се справя с този период, през който преминавах. Така че това беше креативния импулс, да. Ти беше казала, че е свързано с така раздяла? Да, свързано е с раздяла, няма защо да го крия. То е доста очевидно, според мен, че е свързано с това. Така че да. Но успяваш много хубаво да канализираш този гняв, точно, който е насъбран. Думата е гняв, наистина. Да. Смятам, че това е може би едно от най-ценните неща на изкуството и хората, с които се занимаваме с изкуство, точно да канализираме и да преобразуваме една емоция в друга и да създаваме нещо от нея. Защото в случая от една негативна емоция аз създадох албум, което е доста готино според мен. Което е много интересно, защото гнева е една от така най-уж деструктивните емоции и всъщност ти обаче успя да я канализираш и да създадеш нещо с нея. Това и аз съм го забелязал и при себе си в такива креативни процеси, тип писане, също някакъв гняв, като се е насъбрал, много е приятно да го канализираш и да го превърнеш в нещо. Да, защото първо ти се изчистваш по някакъв начин от него. То вече не е вътре в теб, е навън. Ти можеш да го видиш, да го разгледаш, докато го правиш, също така го разглеждаш от много гледни точки, понякога дори отстрани и според мен наистина се лекуваш по този начин. Абсолютно. Ти самата го определи като вид лечение албума. За мен със сигурност беше лечебен. Много хора ми споделят, получих няколко много така за мен важни съобщения от хора, които познавам и от хора, които не познавам. Няма да крия от жени, които са се припознали в някои от песните, които ми споделиха, че са плакали, докато са ги слушали, че ми благодарят, което мен като автор и артист някакси изключително много ме осмисли, защото в крайна сметка това е целта, ако можем да помогнем на някой с личната си болка, това е най-хубавото нещо според мен като артисти, което можем да направим. То се получава ти парасоциална даже връзка, защото ти веднага успяваш да се свържеш по този начин. Много директно се елиминира този едни повърхностни усещания и директно влизаш в дълбочината. Аз и като човек съм такъв човек, аз не умея много да присъствам в такива чити-чат повърхностни разговори и затова даже съм малко socially awkward. И хората си мислят, че съм дръпната, а пък аз всъщност не мога да говоря здрасти! Здрасти, какво прави? Много хубаво беше. Аз Пили съм кафе? Директно с... Какво те тревожи, какъв е проблема, дай да го решим. А пък с така хора, които не познаваш, не можеш да навлезеш. И то си отражение, това, което казваш, на какъв човек съм аз наистина, с директните дълбочини, да го кажем. Въпреки, че аз това съм си го споделял, че ми е много интересно да говоря с непознати. Защото, всъщност, за мен те са като тип blank canvas. В смисъл, те не те познават. Ти можеш да бъдеш много, каквото искаш с тях. И е много интересно, че
ти можеш да оформиш вид лична персона, вид начин, по който другите могат да те видят и директно, ако можеш да изключиш по някакъв начин този чит-чат и да преминеш директно към важните, смислените теми, които всъщност успяваш да се свържеш с тях, се получава много интересна и много силна връзка. Да, и понякога всъщност точно с непознати хора много по-лесно кликваме, защото когато сте в... Нали, ние сме кръг от хора. Вие, примерно, сте журналисти, ние сме актьори, нали, музиканти. Ние се познаваме, знаем кои сме. И не можеш някак си да влезеш на някой... Примерно някой да дойде да ме каже: ей, здрасти, чух ти албума, значи какво ти много си страдала или нещо. В смисъл, няма да е нормално. Обаче, ако някакъв непознат човек се заговорим и аз му споделя за някакви неща, това ще е супер нормално и ще съм отворена да му споделя и той ще е добър слушател. Не знам. Всъщност, наистина, непознатите хора са safe space. Да, аз всъщност една от, може би, целите ми личните с този подкаст е някакси винаги с хора, които винаги съм си мечтала и така да си говоря. Или не мечтала, но хора, които ми е било интересно да си говоря. В случая, защото не си е мечтал да си Напротив. Гости, молят се, така, да, разбирам. Да. И така, и получа някакъв разговор, който не знам как би могъл да стане в по-различната среда. Да. И това, другото, което много ми харесва като формат този на подкаст, е, че изключваме една много институционална, може би първенющина с тия официални интервюта. Много ги ненавиждам. Да, и на мен това много ми харесва, че можем да сме в такъв отворен ежедневен формат на разговор. Аз смятам, че това има много потенциал да се гледа, защото на мен, от мое лично усещане, че на част от хората им е писнало да слушат някой интервюта, сериозни? Да. Да, също мисля, че подкастите са бъдещето. Много малко ще останат предавания, които хората да сядат и да гледат. И те и самите предавания, според мен, се адаптират към по-неформален стил. Да. И другото обаче, ти сподели, че докато си писала албума, малко да те върна пак в рамката, така че някакси дори се опитала да се погледнеш отстрани. Успя ли нещо такова да постигнеш? Да. Аз точно това, което по-рано ти обяснявах. Когато пишеш за нещо, после ти го имаш черно на бяло и то не е вече в теб, ами е ето тук. И то става нещо извън, нещо, което аз мога да разгледам от различни аспекти. Става нещо общо, не става лично. Не знам дали разбираш какво е. Разбирам те. Да. От рефлексията, която като ги прочете тези неща, какво получи? Първо да започнем с това, че разбрах, че всъщност аз, без да се изтъквам, смятам, че умея да пиша и да създавам музика и смятам, че съм добра в това, въпреки че това е дебютният ми албум, което успях да разбера за себе си, след като преминах през този процес, който не беше кратък. Разбира се, си осъзнах някакви лоши модели. Имам песен, която се казва "Моделът". Тя разглежда примерно това, но аз съм човек, който се грижи за психичното си здраве. Аз си ходя на терапия, когато имам нужда, така че не бяха някакви... Една от песните даже имаше такъв тригър warning за търсене на помощ. Да, тя е точно тази песен, "Моделът", да. Така че не съм се изненадала изведнъж, вау, все едно аз да не би да имам този проблем, защото така гледам да съм осъзната и периодично да си правя така преглед на вътрешното състояние и да се консултирам с някой, който да ми помага, когато имам с какво да се справям. Така че за това не мога да кажа, че открих нещо неочаквано, но да, някак си станах по-наясно и по-спокойна с това какъв човек съм. Аз не съм човек за всеки. Имам си неща, които много хора няма да са им, как да кажа, за всеки ден да са с мен и да се чувстват комфортно, примерно. Но това съм аз. Аз съм саркастична, аз съм провокативна, аз съм директна, аз съм открита. И това, като го разгледаш този албум, все едно разбираш, че кой си ти? Да, и все едно мисля, че този албум ми помогна някак да приема себе си. Понякога излизат, примерно, някакви възможности на хоризонта и аз спирам и си казвам: добре, обаче аз съм този и този човек и аз познавам себе си и знам, че това няма много смисъл да го приемам, защото аз няма да вляза в тези рамки, освен да страдам, защото съм се навряла там, няма до какво друго да ме доведе, защото аз съм това и трябва да ходя спрямо
правилата за моя характер, за моята душа и така за моето виждане на света. Така че, примерно, това мога да кажа, че разбрах за себе си. Приех неща, които хората смятат за недостатъци, примерно за свои плюсове и ги имбрейснах. Ти ги имбрейсваш и по този начин ти ги имплементираш някакси в себе си, интегрираш. Това съм си го говорил много с майка ми за тази сянката, която има в теб и някакси едно от, може би, най-ценното нещо, което може човек да свърши в живота си, е да потърси начин и да интегрира тази своя сянка лека по лека. Това е много интересно и наистина е така, да. Важно е да... Ние си ходим заедно с сянката. Абсолютно, тя ни трябва следва. Да сме си приятели с нея. И защото хората, ние се правим, че хората че я няма, но хората я виждат. Ма даже остави хората. Да, ние я виждаме. Да, и е хубаво точно, наистина, да сме в мир с нея и тя да си ни отразява наистина нас, не да е крива сянка. Крива сянка. Най-хубавото е да... Не, че да няма, но да ходи по нас, да е с... Да. Да. Да ни следва по нашата форма. Да. Много философски разговор. Но това е много хубаво. Аз обичам и така. Да се завърже, да почнем от нещо и да частно и да отидем към... Да, това е всъщност най-хубавото. Да. Както и за изкуството. Абсолютно. И ти за всъщност това, което каза, че често един вид си сверяваш часовника с себе си през терапия, смятам, че за един артист това е много ключово. То да по бъде принцип с... за всички хора. Според мен хората не осъзнават, много хора някак си го... Аз не съм луд, нали, да ходя на терапия или нещо такова, пък това е много важно. Някак си ние, ако не можем сами да се справим с болките си, Аз примерно съм изключително тревожен човек. Аз имам постоянна нужда някой да ме успокоява. Да, много е гадно. Да, аз съм много тревожен човек и така, ако аз съм с тази тревожност, тя пада супер много като бреме на хората, които ме обичат. Защо, примерно, аз да прехвърлям това бреме върху тях, като аз мога да ходя при някой, който много добре разбира през какво преминавам и да ми помогне специално за това аз да се справям с този проблем, примерно. Както и, не знам, ние няма как да сме в едно здраво общество, ако не се интересуваме от психичното здраве. Да. И не само своето, ами въобще концепцията за психично здраве. То личното психично здраве после се превръща в едно обществено и виждаме, че всъщност не е много здраво цялото ни общество. Аз открих за себе си една от най-ценните терапии е journaling. Да, също го водене на дневници. 4 години просто. Много хубаво, че го правиш. Прекрасно. И аз също от тази година го правя. Даже наскоро бях снимала едно PR видео, анбоксинг, нали, Пандора, и отварям кутията и първото нещо, което извадих, беше точно емоционалния ми дневник, защото това си е... И даже, не знам, ти отварял ли си да си ги четеш? Да, много са интересни. Много ще ми е интересно после да го видя, защото понякога някакви страшни неща... Не, те дори някакви неща от сега, примерно си видиш какво си мислил преди 2 месеца, също е... Много интересно, да. Абсолютно някакъв все едно е друг свят. Да. Иначе ти си спомням, че беше казвал в един подкаст, че си имал един като тефтер, в който си изписала целият албум и всичките си песни. Точно така, да. Това си ми беше... Този тефтер остана в мен по погрешка и аз, когато започнах да пиша, си казах, той е много дебел. Аз досега нямам такъв опит, докато не го изпиша целия. Няма да реализирам нищо, защото според мен трябва да преминеш през много опити, за да изчистиш шлаката и да остане хубавото. И наистина го изписах, което е готино. Реално вътре има материал за 3 албума, примерно. Ще видим ли тези 3 албума на бял свят? Не, съмнявам се. По-скоро искам вече да работя в друга посока, ако успея да намеря възможности и така нататък. Колко време ти отне като цялостното създаване на албума до примерно първите записки до сегашното излизане? Ами, първата песен, която я има в албума и която е от всички песни, които е Моделът. Моделът е първата песен, която съм написала и аз съм я написала октомври 22 година.
Тя даде в смисъл, не я написах и си казах, добре, тази със сигурност е песен, която трябва да види бял свят, така че аз го изкарах на 1 ноември. Това са 3 години, в които съм... А последната песен, която написах всъщност е Пандора, която е в албума. И Пандора я написах края на миналата година, 24-та. И 25-та беше изцяло посветена на това да се снимат клипове, да се запишат в студио песните, да се завършат аранжиментите, цялата пиар кампания, всички неща там, които са много, много, много неща, са правени тази година. И гонеше ли датата 1 ноември да бъде? Аз исках по-рано да излезе, но имаше 100 000 перипети. Но пък 1 ноември се получи много добре. Първо заради Деня на будителите, защото смятам, че това е малко по-различна музика. Мисля, че България има нужда от малко по-различна музика понякога. Второ е близко до рождения ти ден. И е много близко до рождения ми ден. Исках на 26 да го завърша, защото остарявам. Към щеше да е Iconic да е в Club 27. Извинявай, не. Да. Не. Трябваше да си е 26 и на 1 си беше добро. Ден на будителите, преди рождения ми ден и така да приключим този период. Да си го подариш. Да си го подаря, аз си го подарих. Рождения ми ден тази година наистина беше просто много внимание, концентрирано албум, рожден ден. Така, даже ми трябваше време да се освестя след това. Беше готино. Ама се зарежда с една много хубава позитивна енергия, която ти дава още, може би, хъзда. Или не знам, поне аз. Аз не съм такъв тип човек, между другото. Все едно... По-скоро... Не знам. Беше си етап, който трябваше да се случи, да го чуят, някой да видя, че някой го слуша, някой ми дава обратна връзка. Но това не ми е двигателя на мен. Двигателя са ми други работи, които в началото говорихме все едно. Да създам нещо, да преживея нещо, да. Не защото много си готина, страшна певица и аз ще напиша 2 албума, защото някой много се радва. Нали, с цялата ми любов към всички хора, нали, и така или иначе мисля, че центъра трябва да е друг, защото така става повърхностно, нещо, което говорихме още в началото, че не е... Че това не ти е целта. Че не ми кореспондира на идентичността. Другото, което е за звучението, така че е различен тип музика. И на мен, като го слушах, много мюзикъл ми звучеше. Но ти сама така, че си много вдъхновена от музикален театър. Да, аз съм актриса по образование, завърших надфис. И по принцип, всъщност, мечтата ми, когато преди да вляза в надфис, винаги е била да отида да уча музикален театър в Англия, но не можехме тогава да си го позволим, понеже Англия обявиха, че излизат от Европейския съюз и така нататък, и аз влязох в надфис. И след като завърших, аз си посветих много време да отида да гледам много неща, тук да гледам неща, участвах в 4-5 мюзикъла. Написах един авторски мюзикъл, надявам се някой ден той да се реализира. Така, даже си бях усетила, че това ми е мисията някакси в България да прокарам музикалния театър, но честно казано, тая година изключително много се натрових от действителността в България и по-скоро давам малко назад. Но да, аз просто много се свързвам с музикалния театър. Това е нещо, което за мен е гениално, много по-силно от просто пеене или от просто драматичен театър. То съчетава в себе си толкова много компоненти, толкова епично, зрелищно и мога да е така, ако продължа да говоря, да се развълнувам, да се разплача даже, защото много го обичам. И това просто мисля, че естествено отразява, музиката ми отразява любовта ми към музикалния театър. Тя е доста театрална и да. Много, да, това ми направи впечатление, много театрална. Аз даже някои от песните, не знам дали си гонила, но леко ми звучаха тип Лейди Гага, може би последния албум Mayhem. Много интересно. Коя песен, примерно, ти звучи така? Това много ми харесва като асоциация. Не помня, но някои от самите песни просто им слушаха аранжимента и викам, това е едно Лейди Гага го е писала. Много яко, това и то по-точно този леко последния албум, който е много, не знам дали го слуша Mayhem. Чувала съм някой, не съм го слушала целия, но да. Много има експериментално. Има много мюзикъл в него, има много обичам. театрално. Аз обичам странни неща, обичам нещо, което да ми стане после да го мисля. Защото когато е нещо, то става фон. Или готино е, ама ако те разтърси, ти го запомняш някакси за цял живот, се едно, боже, колко интересно нещо, или колко странно нещо, или какво точно се казва тук, което е, не знам, вълнуващо.
Другото, което ми направи впечатление, е, че ти като тип саундтрак не мога да ти го обясна. Тип саундтрак на някой мюзикъл тип Чикаго. Това също е много голям комплимент. Много се радвам, че правиш такива асоциации с неща, които аз много харесвам. Да, Чикаго всъщност е един от любимите ми мюзикали. Той е много готин. Това е много готин. Примерно, кое е по-джазираните песни? Да. Ти самата кажеш, е леко джаз и го определяш като джаз албум. Ами не го определям като джаз албум. Много ми е трудно да го определя. Той е твой албум. Той е мой албум. Но да, освен, че съм завършила актьорство, че занимавам основно с музикален театър, като певица основата ми някакси е джаз, защото това е била музиката, която съм харесвала. Винаги съм правила кавъри на известни джаз диви. Това ме е вълнувало и това също се усеща в стила ми, според мен. Абсолютно. Да. И откъде всъщност обаче се ражда тази твоя любов към този музикалния театър? Имало ли е някаква... Нещо така обръщащо? Да, което си примерно си гледала и... Вау! Много ме е трудно да ти отговоря. Чакай да помисля. Примерно Чикаго има много ясен спомен, когато го гледах за първи път. Но ние ако тръгнем още от Дисни, в смисъл те Дисни са, като още от дечица на нас ни дават музикален театър. И под анимационна и под аз смятам, че Дисни е, може би са едно от най-ценните неща, които ако имаш дете, можеш някой ден да му дадеш, особено тия хубавите... Старите. Да, условно старите филми. Мисъл, които са тип Цар Лъв, които просто са си школа и си формират много съзнание. Ето, примерно, като казваш Цар Лъв, аз бях вманиачена в Цар Лъв 2, което също е мюзикъл. И аз знам всички песнички наизуст от там. В смисъл, като малко дете, това си ми е било... примерно, наскоро лятото. Това лято бях на гости на една моя приятелка във Варна и докато си говорим вечеряме и тя е пуснала на фон. Аз никога не слушам музика вкъщи, не си пускам фон, не гледам телевизия. Аз много се разсейвам. Почвам да ги гледам, да ги анализирам и някакви такива неща. Обаче тя постоянно слуша. И ние вечеряме, тя е пуснала примерно City или The Voice, не помня какво. И там дават някаква такава стара селекция, от като ние сме били... аз съм по-голяма от тебе, но така аз и моето обгражение, като сме били малки, изведнъж тръгват някакви песни Survivor на Destiny's Child, песни на Britney Spears, някакви такива неща. И аз просто нещо ме поглъща и започвам, мале, колко е добра, вау, погледни тук колко е яка, как танцува, как е облечена, оле. И почвам някакво такова супер прехласване и тя просто ме поглежда в един момент и ми казва, човек, това никога не ми е правило впечатление, нито като дете, нито сега, дори не го забелязвам. Ти е трябвало да станеш изпълнител, това явно тебе супер много те впечатлява и аз тогава го осъзнах. Защото още от деца ние бяхме мега фенки с моите приятелки, които също се занимават с изкуство, някакси на известните поп-певици, на филми. Да, много се вълнувахме от тия неща и то си е... Някак си съм си закърмена с това. Не знам, няма някакъв такъв конкретен момент, който да каже, това видях и това беше. Край. Да. То си е с натрупванията явно, което е и при мен съм си го забелязвал. Някакси много интересно. Аз сега, като казваш тези Britney Spears, всичките е много интересно как тази музика създава някакво огромно усещане на, може би, носталгия и някакси успяваш много хубаво да се... Аз принципно много обичам да се разбивам на такъв тип музика. Принципно това е такова освобождение за мен. Така да си отдам душата с някакви неспокосани танци. Скопосани танци на този тип музика, което е много интересно, защото някакси хем е много денс, хем е някакво свързване с, може би, някакво детство. Защото тогава сме дивяли и въобще не ни е интересувало как сме изглеждали. Просто сме си усещали музиката и сме танцували и толкова много ги обичаме и затова си остава такава... Може би затова се чувстваш, че се освобождаваш на тези песни.
Има и влияние от бойбандите. Ти казваш, че си харесвала One Direction. Човек, не знам защо във всяко интервю от One Direction изведнъж стана супер център за мен. Да, бях много голяма фенка на One Direction, както и предполагам повечето момичета на моята възраст. Но... Мони, потвърждаваш ли? Потвърждаваш. Big Time Rush, човек, съжалявам. Big Time Rush! И аз съм Big Time Rush, човек. И брат ми, да. Брат ми е 0-1, ама ние ти двамата си ще- 0-3. Ама ние ще ходим на... Ти кой набор, Симони? 0-4. Да. Ама ние двамата ще им ходим на концерт следващия месец. Боже, даже не знаех, че са се събрали и все още съществуват. Те се завърнаха Но не, от... бу, съм аз, но успех за вас. Но One Direction, ето това е интересна линия. Понеже бяхме супер обсебени от тях, значи аз съм била 6-ти клас, на 12 примерно да съм била. Бях влюбена в Зейн. Все още така, не бих го върнала, много е красив. Но много ги харесвахме и техният път всъщност беше свързан с X-Factor. И после бяхме станали с моите приятелки много големи фенки на Little Mix, които също са популярна банда. Тя също вече се разпадна, така де. И тогава всъщност се появи идеята ние като група, предполагам, то вече мина доста време да участваме в X-Factor. Групата ни се разпадна, ние имахме втора група, там станахме втори на един конкурс, аз го преживях супер тежко, бла-бла-бла. Накрая реших, че ще се занимавам сама. Пак тогава бях преживяла една раздяла и е много интересно, защото майка ми е много по-различен човек от мен. Тя е много по-обрана, не така експресивна и тя тогава ми каза: айде да се запишеш сама в X-Factor. Видях, че ще идват в Русе, бях там на... Всеки път спорим, аз помня, че съм била на 14 бях. Така, 14 за 15. Казваме на 14. Аз така си спомням. И се записах тогава, 8 за 9 клас. Не е било 8 за 9. 9 за 10 е било, значи съм била наистина на 15 съм била. Както е. На 15, 8 за 9 клас се записах в X-Factor за първи път сама. След това участвах още един път следващата година, но цялата история с One Direction някакси те са били за мен пример за пътя към успеха. И за това и аз съм тръгнала по този път. Това е според мен асоциацията с One Direction. По пътя на успеха вече имаш първия си. Ето го албума. Ето го, да. Ето го албума Пандора, Пандора се казва, да. с която отвори кутията да изкараш Да. всички свои лоши неща. Точно така, да. Вътре има едно посвещение, в него точно се казва това, че ще излязат демони, не трябва слушателите да се плашат от тях, ами се надявам да ги укриля с това, което ще излезе отвътре. Да ги превърнеш в ангели. Чак такива високи амбиции не си поставям. Просто така се подредиха символно с думите ти аз. Добре, Да приемам го тогава. Но какво ти беше усещането от това да бъдеш в X-Factor, защото все пак го стигнахме до тази тема? Ами, беше ужасно тежко. Аз не мисля, че даже някой си дава сметка колко е тежко. Особено, даже, може би сега би ми било по-тежко, не знам. Но аз съм дете, в крайна сметка. Ти снимаш до 6 часа сутринта. Те даже после дават се едно колко е късно и показват 1 часа. Това е пълна лъжа. Аз съм стояла до 6 в момента, в който излизам да пея. 6. Не съм спала, идвам от Русе до София. В смисъл, беше си доста трудно. Супер... естествено стрес, напрежение, ще продължиш ли, сравняване, всичките тия неща в група те слагат. Аз винаги съм била в групи с поп-диви, дето после стават някакви известни изпълнителки, което също винаги е било напрежение вътре в тия комбинации. А това влияе ли ти до сега? Кое? Този... Това някакси къде се намираш ти, къде се намират те по някакъв начин? Ами до един определен етап няма да лъжа, че ми влияеше и ще ти разкажа и точно конкретен случай, който така много зле се почувствах. Само ще си довърша... Да, разбира се. Да, че беше много тежко с тия булткамп. Примерно беше страшен ужас там по 3 дни. И си спомням, когато кандидатствах в надфис, защото в надфис изпитите също са трудни. Нали, там също се виси много голямо напрежение и така нататък. И аз си спомням просто как отивам при майка ми и казвам, това ли са трудните изпити в надфис? Все едно те били ли са да знаят какво примерно се случва в X-Factor и така нататък. Естествено също беше много трудно, но смятам, че това на мен тогава много ми помогна. Аз бях
някак си се мобилизирах лесно и се справих. Защото аз тогава нито ходих на консултации, което повечето трябва хора, да направят. аз не съм ходила на консултации, приехме от първия път, така нататък. Все едно, мисля, че психиката ми беше изработена заради това, че бях преминала през 2 пъти да участвам в X-Factor, което всъщност си беше ето плюс в този случай. А иначе за това, което ме питаш, дали ми е останало така горчиво, доколкото те разбирам, нали, защото че те са, примерно, някои са станали известни, пък аз не съм станала известна или нещо такова. Когато участвах в Гласа на България, когато завърших надпис 21 година, там има редактори. И аз не знам хората дали си дават сметка изобщо, но те целенасочено се опитват да те провокират. И това, което ще кажа, то не беше излъчено. След кастинга ми, минава ми кастинга, не, всъщност трябва да е било преди кастинга ми, защото ме питаха кого ще избера за ментор. И ние с Дара сме били заедно във втория път, като участвах в X-Factor, и тя казва, вие с Дара сте били заедно 2015 в X-Factor, аз казвам да, нали така е. Айде сега кажи как ти мечтаеш да си в нейния отбор, как тя постигна толкова неща, ти нищо не си постигнала, мечтаеш тя да ти е ментор, и мен това ме накара отвратително да се чувствам. И аз това звучи много гадно. Ами ужасно е, да, защото... Ама не, те ти казват буквално... Да, все едно ти... Нищо. Да, пък това изобщо не е така. В смисъл, Дара прекрасна кариера направи. Аз мисля, че тя се разви като изпълнител и като човек и така нататък. Но сега аз съм завършила висше образование, което е било доста тежко и да вляза и да го издържа. Завърших си някаква трудна гимназия, ходила съм на 100 конкурса, неща после и какви неща се научих да правя и ги правя и така нататък. И все едно да кажеш на един човек, кажи сега ти как, нищо не направи и как виж си как мечтаеш. как твоето другарче, виж го къде е това. Да, и това беше много гнусно и аз тогава казах, съжалявам, нали, това няма да го кажа, но си спомням, че се разстроих и звъннах на брат си приятелка и казах аз дали да не си тръгна, защото и те после ми направиха сир. Нали, ако продължим линията ми за Гласа на България, аз когато отпаднах, същата редакторка, нали, аз не знам дали имам право да ги споделям тези неща, но да приемам, че е минало вече време, същата редакторка ми го направи и аз след този случай, защото то винаги идва, нали, някой да ти взима синхрон. Винаги я избягвах и ходех при един, който много харесвам и до ден днешен поддържаме някакъв контакт. И след отпадането ми, тази просто ме причаква и ми се навира. И аз също тогава трябваше да знам, че нещата няма да отидат на добре. И аз бях супер разстроена. И ето аз и преди малко ти казах, исках да го реализирам на 26, защото остарявам. Защото тук ще вкарам и една история с Саня Армутлиева, която е така, как да кажем, лидер на българския пазар музикален. Точно 21-а, преди да участвам в Гласа на България, аз се познавам с нея, разбира се, още от X-Factor и така нататък. Бях на прослушване при нея, преди да участвам в Гласа на България, и тогава бях на 23. И тя тогава ми каза, Вулена, ти малко си хванала последния влак, нали, на 23, така. И мен това тогава супер много гадно ми стана. Така, и аз все още на 23 идват, нали, при мен тази моята любима редакторка, навира ми микрофона и камерата и въпроса, който беше как се чувстваш. И аз, както вече обсъдихме, не съм човек, който ще каже, да, много благодаря. Нали, защото не се чувствам така и няма да кажа това. Аз отговарям точно по линията. Между другото, за първи път така разказвам цялата линия на процеса, каквото... Ексклузивно, само в несериозно. Ексклузивно, само в несериозно. Да, и тя ме пита как се чувстваш и аз казвам, и то е, първо, че то е и монтирано, но как ти да е. И аз казвам, и много зле се чувствам, нали, не знам какво ще правя. Аз сега завърших, надявах се тук, нали, да ми тръгнат нещата. И казвам, продължиха само хора на възраст, което естествено не е тактично от моя страна. Аз малко имам проблем с такта, защото съм много директна. И казвам, което даже мисля, че това трябва да казвам, те са, нали, с вече реализирана кариера, те са постигнали някакви неща, а сега какво да правя? И просто на мен и до ден днешен тия дни, точно като мина еуфорията, която също коментирахме, и пак бях така, добре, сега реализирах този албум, чуха го някакви хора и сега какво? Защото просто пътя ми е такъв, че много малко хора са ми помагали. Нали, не искам така да хленча и някакви такива неща, обаче е факт. А пък ти, ако нямаш гръб и някой да те срита и да те навре, нали,
много е трудно и въобще не си го измислям. Всеки един, който хората виждат по телевизора и го слушат по радиото, този човек има гръб. Много рядко успява някой така, пуска песничка и изведнъж фурор. Не стоят така нещата. И всъщност това беше болката ми. Затова го казах. Защото едната ми казва, ти си хванала последния влак, после... Другата как се чувства? Другата, а сега как се чувстваш и цяла България там? Аз дискриминирам хората на възраст. То бяха много тежки работи. Ходих на един кастинг за русенския театър. Аз съм от Русе. И един режисьор не ме допусна на кастинга. Трябваше да мина последна, за да си тръгне той, защото той не искал да ме гледа, защото аз съм дискриминирала хората на възраст. Той е бил против всякакви дискриминации. Ама, виж сега, аз тук редакторката е направила нещо много, което е забранено да правиш в журналистическа практика. Ама сладурче. После света... После света трябва... Тия реалити предавания трябва да са интересни. Аз и като продуцент го казвам. Дали ти трябва да намериш кое е интересно за зрителя. Аз им бях скандал. Те имат нужда от скандал. Така е, но все пак ако следваш някаква етика, ти не питаш афектиран човек как се чувства естествено. Те питат всички афектирани хора как се чувстват. Просто аз съм тая дече каже гадно нещо. Не няма да кажеш, благодаря много. Ама пусни си, гледай едно такова реалити и ще видиш как всички са. Много благодаря за възможността. Аз няма значение. На мен ми се е случвало да участвам в подобно реалити на изпитите на надфис. Ти си кандидатствал в надфис? Да, кинофакултета 22 година. И не ме взеха, тук съм. Нищо. Ще се въздържа от коментар, но не го мисли. Но изпита ми може да го гледаш в YouTube, качене, в канала на надфис и после аз си спомням такова как последните... защото те го бяха направили формата надфис, че там минават и деня на изпита, беше направен само събеседване с комисията. Те са там 10 мастити професора стоят срещу тебе и те гледат лошо. Знам. Да. И после, такова ти казва, после имаш, след края на всеки ден, идва там... Първо, че те следва екип от снимки, заснемате кой си ти, откъде идваш, разкажи си, ако имаш някакви болки, глупости, какво ти тежи. Да, на реалити. Да. И после, обаче, след всеки кръг, след всеки ден имаш двамата водещи, които казват имената на кандидатите през деня и кой минава на следващия етап. Демек, кой участва в класирането, демек има една тройка. И аз получавам смисъл. И тако съм вече обнадежден. Знам си, че колкото и да съм бил притеснен на изпита, явно нещо все пак съм... Са видели. Да. Такова и обаче вече стигаме до деня, на който вече уведяват всички резултати. Който те са направили, формата събирате в аулата. Не знам дали си била. Да, естествено. Да, в надфис аулата. И ти стоиш прав. И идеята е, кажеш ли името, ти сядаш. И накрая остават 25 човека, накрая 20 човека, които са седим прав, но идеята е, че последните 10 човека, които ги казват, половината време беше на мой близък кадър, аз как съм пред... Разреваване. Не пред разреваване, то беше почти сюрреално, защото аз не си чувам името. То беше някакво... А те нарочно са те следили? Не, аз не знам. Нарочно в смисъл и аз те са знаели и са се навряли. Защото и аз експресивен такъв играя си, аз съм буквално и така стоя. И тако, иначе вътрешното усещане, след като не си чух името, беше празнота. А сега какво? То е трудно. Това е, в смисъл, даже не съм... Ти осъзнах какво ми се е случило едва след като излязох от аулата и там ме посрещат екипа и... Оле, те пак са тебе. Не, смисъл, питахме нещо, аз казах, някакви. Смисъл, готиното е, че те все пак са студенти, някакси ти се връзваш някакви. Мене най-тъпото може би им беше от това, което надфис. Така е, че имаше някакви готини хора, с които запознах за 2 дена. Ти можеш пак да кандидатстваш. Ама ти си тръгнал по друг път и не трябва защо да го мислиш. Все едно можеше. Дори няма. Ставам сметка, че тия 4 години тук вече доста така нещата се промениха. Точно, че той живота някак си те тегли в една посока и пак за ембрейсването. Все едно ти си натрупал този опит. Защо да не се възползваш от него и да го направиш много добър и качествен и да се чувстваш
способен професионалист, ами изведнъж да кажеш, ама аз еди какво си. Една година колегите слушаха как не трябва да съм тук, но благодаря. Благодаря. А ти си го казвал това? Да. Смисъл... Ето, да не мислиш, че в надпис не са слушали как аз трябва да съм в музикалната академия. Ти кандидатства? Не, никога не съм кандидатствала, просто все едно, че имах един момент преломен в надпис, който си казах, боже, аз какво правя тук? Все едно аз трябва да пея, какво правя тук? И ме беше малко... И на мен ми беше на правилното място ли съм, но ето, човек винаги си... Това, че аз съм завършила театъра, не музика, не означава, че аз няма да занимавам с музика. Няма да се спре. Не, че няма да занимавам с музика. Да. Или че ти завършваш журналистика, а не знам каква специално си искала в кинофакултета. Това не означава, че няма да се занимаваш. Просто с кино да се занимаваш. Ти сега своеобразно се занимаваш. Да. Така че тия неща си остават като потенциал в човека и... Да. Бе много интересно. А ти всъщност определяш надпис като доста токсично място за тебе през тия 4 години? Ами да и не. Просто надпис аз днес по някаква случайност репетирах в надпис. Беше супер странно, защото бях с двама от най-добрите приятели, с които сме били в един клас в надпис. Влязохме в една аудитория, в която ние там сме си прекарали живота и просто беше... Аз просто ако седна на един стол, ми изкача някакъв спомен. Ако седна на друг стол, ми изкача друг спомен. Като съм на сцената в това разпределение с колегите, просто той е толкова интензивен, интересен период, в който ти някакси си една отворена фония е така и грабиш от всички, и от всичко, и от хората, и от преподавателите, и от... не знам, някакси започваш да се усещаш по някакъв различен начин. Не съм била в такъв период никога след това, нали? Те са минали само 4 години, но все пак. И понякога даже се депресирам и си казвам, добре, нещо може ли да топне този експириенс, защото това е супер интензивен и интересен период. Да, той е много токсичен от гледна точка на, че за съжаление по мое време, аз докато учих, нещата сега малко са се променили, но беше още много на метода на мачкане. И за някои хора, на някои хора психиката е така устроена, че това наистина действа. Но аз не съм такъв тип човек, защото аз съм много самокритична и това, което аз имам нужда всъщност е някой да те вдигне. Да, защото когато аз съм самокритична и още някой така прави, и на мен е много трудно. То се смачка, защото и аз съм по същия начин със себе си. Мисъл, аз съм страшно съм критичен към и не съм доволен от доста неща. Доволен? Anyways. Да, и аз доволена. И аз си го казвам. Да. Но моето е недоволена. Да. Недоволена. Да. Много яко е това, недоволена. Да. Но и такова, после като ме смачка, като ми... То тип не ми влияе, аз се чувствам още по-гадно след това. Да. За това е гадно и другото е, че просто много те сравняват. Аз днес си мислех за това, за една колежка... Бяхме си говорили с най-добрата ми приятелка, ние сме от един клас, за една колежка, как изглежда, аз казах, че се е разхубавила, не знам какво, бла-бла-бла, и се сетих, защото коментирахме, че е отслабнала. Но на нас, така, както и да е, нали? Не става въпрос за, че е станала красива, защото е отслабнала. Да. Не е това темата. Просто аз се сетих в надпис как са и говорили, че трябва да отслабна. Тя никога не е била с наднормално тегло. Те и на мен са ми казвали, че трябва да отслабна. И на всички са ни казвали, че най-добрата ми приятелка даже се потискаше се едно след надпис. И това също е много странно. Се едно как на някакво дете ние влизаме. Аз съм влязла на 19 в надпис. Как ще ми говориш? Трябва ли да отслабвам? Не трябва ли да отслабвам? Ти ме научи първо да знам как да съм актриса и какво да правя. Оттам насетне спокойно човек. Ако аз искам да отслабна, ако ми трябва за някоя роля, ще отслабна, но все едно, просто днеска за първи път се замислих за това. Това е толкова странно. Все едно има толкова много неща, които не ни научиха в академията. Каква е действителността после? Какво трябва да правим? Как да се спасяваме? Все едно всички тия неща някак си остават под килима с някакъв идеал, какво е и така нататък. Пък ние гледаме кой трябва да отслабне 2 кг, кой какъв цвят дреха трябва да носи. В смисъл, окей, това са интересни неща, но знаете, че темата за теглото е много чувствителна за всички хора и това е просто на млад индивид. Още не е стабилен. Не мисля, че е точното нещо. Така че да, надписи имаше своите отделно, просто другото, нали, ето аз, ако трябва за личен опит. Много хора, нали, не много, за съжаление, не знам всъщност. Много хора нямат такъв опит, но моят опит е, че аз имах взаимоотношения с колеги. И, нали, имах дълга връзка с човек, който беше от моя клас. И това е много гадно, защото
според мен е хубаво да не се занимаваш някакси с тия неща, да се занимаваш с себе си, с това да станеш добър професионалист, да имаш приятели, някакви такива неща. А пък вие, когато сте в един клас 24 часа, защото в надписи, поне по наше време беше от понеделник до неделя, от 9 до 10, много рядко с някаква почивка или нещо такова, и ти нямаш различен социален кръг от тези хора, с които си по цял ден, и то просто неизбежно се случват някакви интриги, един харесва един, после друг харесва друг, после едни ходят, после други ходят, после трети ходят, после всички изведнъж са ходили с някой, после там всички, тази жена мрази тази жена, този мъж мрази този мъж. Тук, в смисъл, то става много не добро за да си продуктивен, спокоен, защото това е много чувствителна материя. И мен това много ме дразни, защото има действителността в България е, че масово хората, които са на някакви важни позиции, режисьор, директор на театър, това са, нали, естествено има много изключения и много се надявам да има все повече изключения, но масово това са някакви хора, които по някакъв начин са потиснати и те имат нужда да мачкат някой. И центъра им не е аз да си направя хубав спектакъл, аз да имам хубав процес, аз да си избера някой да е талантлив. Аз еди какво си. Ами не. Процесът мой е аз да си избера хора, които да ме карат да се чувствам все едно аз съм много добър режисьор. Или аз да си избера хора, които да ме карат да се чувствам все едно аз съм много, много важен директор на театър. Само, че това изобщо няма нищо общо с изкуството, с някакви нещо свързано с професията. Ето това също темата, която започнахме. Ако тия хора ходят малко на психолог, примерно, не дай си Боже. Не дай си Боже. Може би, може да започнат да правят някакви по-красиви работи, като например да имат някакви смислени процеси, да уважават хората. Защото аз съм имала толкова малко процеси, в които някой не ме е наричал лайно, не ме е псувал, нали, после не е трябвало да се лекувам и точно, че това е супер чувствителна материя и ти трябва някак да си спокоен. Когато имаш някой, който те тероризира отпред, режисьор, или когато си в среда, в която вие всички вече имате някакви лични взаимоотношения и ти си малко уязвим, все едно аз не искам да стана за смях сега, защото, примерно, тая пача харесва гаджето ми, примерно. И то, нали, аз не говоря за конкретен случай, просто давам пример за как вътре си така, а пък за да си добър и аз моментите, в които съм се чувствала най-добра, е било моментите, в които наистина просто не съм имала вредител, някой дразнител, някой, който аз се чувствам се едно, този ми мисли лошото и аз трябва да се затворя. А на мен работата ми е да се отворя. Обаче аз трябва да се пазя от тоя и някак да се отворя. И да играеш и да имаш да изградиш психологически. Аз си давам сметка, че това, което ти го разказваш, аз си го пречупвам себе си през малко българско кино, някакви филми, които съм гледал български. Не знам, има нещо в някои съвременни български филми, които ми е този нарочното търсене на тази агресията, как ти го каза, тази социална, да представиш социалната неща толкова да ти е гадно да го гледаш. Да. Това е така, няма да го лъжа и аз съм си говорила с приятели. Има някаква такава тенденция, все едно е модерно България да е страшна дупка, страшна депресия, много гадни работи. Ама си дам сметка на кого му трябва това нещо. Да, имаме нужда наистина от... Ако така ти виждаш себе си, явно... Виж сега, това, че някой прави такъв филм, не означава, то не значи, че е лош. То не означава дори, че вижда действителността такава, просто вижда ход в това да го представи така, защото да въздейства на някой. Но аз също мисля, че би било хубаво малко да вкараме малко по-различни гледни точки. Защото първо тази вече според мен се изчерпа. Второ, наистина хората са тъжни, хората имат нужда от малко надежда, малко развлечение, като не говоря непременно за някаква комедия. Някаква ефтинка комедия, нещо наистина... Нещо, което да си тръгнеш да ти стане... Да си кажеш какъв хубав филм гледах. Аз това си давам сметка, много си разсъждавам тия дни покрай кмета на Ню Йорк, не знам дали гледа някакви новини. Идеята е, че е такъв смисъл малко по-ляв, малко по-радикален, прогресивен си избраха. Махаме е факт, че е Ню Йорк супер прогресивен град. Но това, което на мен ми направи впечатление, е неговата усмивка и чистота, която излъчва този човек. И някак си давам сметка, ми даде малко надежда, много е. Ама това пък усмивката и чистотата, то също аз лично няма да повярвам на това.
Нали, това не е гаранция никога. Аз Така е, даже така тия е. деца най-усмихнати и чисти винаги съм малко тук какво се крие зад тая фасада, ми е любопитно. Така че това да видим какво ще направи. Аз не съм запозната не, изобщо то не е с... за... Аз махам въобще факта от политика и просто нямам сметка как. И интуитивно го усещаш готин челяк. Интуитивно усещам, че е нещо окей, малко по... Дано си прав, Не знам, ще видим. Просто си го давам сметка, че ако има малко светлинка, колко по-хубаво ще е Ами да, ма... и целият социум. Трябва да ние сами да го работим. И Да. вътре, и навън, и навсякъде. Много работа е. Много, много психологическа работа, която трябва да се свърши, според мен, от огромна част от населението. И не знам, аз го усещам като... Точка ли? Да, не знам. Добре, дай да я сложим. Благодаря много за... И за мен беше удоволствие, много благодаря. Беше смислен, хубав разговор. Продължавайте да се развивате. След това ви желая и хубав професионален път. Да ви изненада приятно. Аз в началото така, вие казахте, че съм надяваме се да ни негативна. изненада приятно. Аз ви пожелавам наистина много да ви изненада приятно. Само искам отново да кажа на вашите слушатели, това е моя албум Пандора. Чиста и какво беше? Каква усмивка? Усмихнати, чист. Да, ще се радвам много да го чуете, защото съм самопродуциращ се артист и нямам... Нека да подкрепим нямам независимото изкуство, защото мятам, че... способите да достигам по друг начин, освен чрез откровенност и чиста и добра усмивка и там каквото беше. Така че ще се радвам наистина на вашето внимание. И сега да се върнем към моя Даш Волен, който слага нашата точка. Ами, аз много благодаря на моята Дашка Волена Воли. Това беше всичко от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Подкрепете Волена. Нека да достига, защото заслужава. А и смятам, че независимото изкуство в България трябва да бъде подкрепено по някакъв начин, с всякакви, защото не е лесно да се самопродуцираш. Много ти благодаря за това. Да. Нека да подкрепим. Слушайте албума, абонирайте се за Несериозно. Слушайте албума в YouTube, Spotify, навсякъде го има. Абонирайте се за Несериозно в Facebook, Instagram, TikTok. Гледайте рилчета, споделяйте и да достигаме до все повече хора, защото явно имаме смисъл и нужда да достигаме. Много благодаря. И аз благодаря отново.